Далечните векове мистикът Свети Исак Сириец казва, че мълчанието ще бъде таинство на бъдещето. Дали е истина и какво стои зад силата на монашеското уединение? В днешния епизод от поредицата Знаците разглеждаме мистичния клон на православната вяра. Ще се потопим в знанието за един непознат свят. Нека тръгнем по следите на безмълвието и открием неговия смисъл. Вижте къде ни отведоха нашите търсения. Църногорският манастир Свети Свети Безсребърници и Чудотворци Кузма и Дамян се намира в село Гигинци, област Перник. Първоначално бил изграден в местността Китка в подножието на връх Тумба. Съществувал по времето на Второто българско царство, когато притежава богато стопанство и множество имоти, дарени от българските царе и боляри. През 16 век в манастира се помещава килийно училище. В средните векове край стените му има голямо пазарище. Ежегоден събор привлича многобройни поклонници. Това не се харесва на пиротските турци, които започват да гледат на манастира като конкурентен пазар, засенчващ този в Пирот. Предание разказва за инсценирано сбиване по време на храмов празник, в което е убит турчин. Светата обител е подпалена. Пламъците унищожават манастирската библиотека, в която се пазят ценни църковнославянски книги. Следва масово клане. Няколко години по-късно хилендарски монаси откриват лековит извор в близост до днешните постройки и преместват манастира. Възстановяването на светата обител става по време на кърджалийските времена, когато разбойнически банди рушат манастири и църкви. Църквата в манастира е построена върху основите на стар храм. В годините на Възраждането манастирската дейност в обителта е в разцвет. До Втората световна война тук безплатно почиват деца на бедни семейства от Перник и София. След 1944 година манастирът е превърнат в концлагер, а по-късно в пионерски. През 1998 година в него отново се заселват монаси, които служат в храма. Възстановява се стопанството. Увеличава се броят на миряните, излекувани от светата вода на язмото. През 2007 година започва цялостно обновяване на манастирския комплекс. Днес манастирът е с постоянно действащо мъжко братство. Интересен е светският и духовен път на отец Никанор от Гигинския манастир. Той е завършил училище по менеджмент, след това международни икономически отношения в УНСС. Работил е като финансов анализатор, брокер и дилър на ценни книжа. Каква метаморфоза прави с него вярата, защото днес е игумен на Църногорския манастир. Иеромонахът ми разкри философията на една от най-висшите прояви на духовност – исихазмът. Как съзряхте монашеския път сред финансовия свят на Уолл Стрийт? Добре дошли в нашата скромна света обител. Този въпрос е интересен на всеки, който се сблъска с такъв един направен житейски, нравствен и духовен избор, разбира се. Финансовия свят, финансовите анализи, тази треска, която виждаме да тече на пода или пък през интернет провайдерите на така начините ECN и там, където се извършват сделките, това не пречи, извършвайки такава една наистина специфична икономическа дейност, с ума си, човек сърцето му така да топти за Бога и за вярата. Така не ми е попречила моята професия, напротив, даже мога да кажа, че ми е помогнала, защото в много отношения да си добър финансов анализатор изисква да си налагаш много самоограничения. Призива, който почувствах така в сърцето си, че трябва да се отдам на нещо по-висше и по-духовно, защото финансови анализатори, дилъри много, но монаси и хора, които се занимават с молитва, твърде малко по земята. И мога да кажа, че съм постъпил така поради чувство на дълг. Постепенно ли се засилваше тази връзка между вас и Божественото? Да, естествено, както в самото писание е описано,
Царството Божие, което е вътре в нас, прилича на малко семенце, което като расте става по-голямо и накрая казва цяло дърво. Така и вярата се засилваше с четене на духовна светоотеческа литература на Свещеното писание. Засилваше се с всяка изповед, всяко участие в богослужението, с опознаването на себе си, на своите, най-вече разбира се, така греховни страни, пороци и кривици, които трябваше чрез с помощта на Божията благодат, това, което ни дава като живот църквата, да бъдат изправяни. И колкото повече човек така копае, ако мога така да кажа, и навлиза, както в мините, жилата става все по-голяма и златото все повече, така и духовното злато, духовното съкровище, което е благодата на Светия Дух, се умножава и човек в един момент си казва, ми то това е и смисъл, защото ще бъде завинаги, а другото е само за известно време. Да говорим за исихазма, за едно течение в християнската вяра, един негов клон, който в интернет пространството, заговорихме вече за интернет, е определен като мистичен, може би непознат. И много хора търсят това таинство на изток, в други учения, но те не знаят, може би, че има такъв клон в християнската вяра. Правилно отбелязахте, че днешният човек, особено днешният православен човек, не познава в дълбочина своята вяра. Това се дължи на много причини. Не на последно място, активната и много успешна, подчертавам, много успешна антирелигиозна пропаганда, която представяше религията въобще, в частност православното християнство, като нещо увехтяло, старо, наивно, така като традиция и обичай, отколкото като нещо, някаква духовна реалност. Усмиваха се писанията на светите отци, които всъщност по своето съдържание и мъдрост превъзхождат всякакви други човешки писания и всякакви човешки философии и теории. И така по един много хитър начин, посредством на смешката, умовете на цели поколения бяха държани далече от това голямо духовно съкровище. А исихазма е не просто клон от православната вяра или църква или религия, то си е, това е същината на монашеството, което е, може да кажем, и духовното сърце на църквата и на вярата, защото исихазмът е не друго, това е, в него се заключава тайната на спасението, за която говори светия апостол Павел. Това е правилният православен начин да се общува с отвъдното, имам предвид обаче с светиите, с ангелите, с самия Бог, тук на земята и още тук човек да се докосне до нетварното, да се докосне до рая, според мярката на неговото духовно преуспяване и според това, което Бог даде. За всички християни е предназначено, но монаха може да го практикува. А мирянина няма тази възможност, защото най-важното нещо тук е пълно отричане от света, действително смърт, умиране за света. Това е умиране, което е в ума на човека и в неговото сърце. Отвръщане от всякакви мирски грижи, от всякакви мирски любопитства, от всякакви мирски съчувствия. Просто човек, който наистина казва, ето моят живот, това, което весели другите хора и ги весели в общение, в светски материални постижения, ако щете в някакво себеизграждане професионално, тук се забравя. Ти умираш, ставаш монах, край. Ти си готов още утре да склопиш очи, да застанеш пред страшния Божий съд. Когато реших да разглеждам темата за исихазма, преживях нещо интересно. Исках да се свържа с доцент Костадин Нушев, преподавател от Богословски факултет на Софийски университет. Потърсих го на служебния телефон, но се оказа, че отсъства. И най-неочаквано, връщайки се от работа, вниманието ми бе привлечено от разговор за свещеници. Извърнах поглед и видях доцент Костадин Нушев застанал до мен. Имах 3 минути да му кажа коя съм и защо предишния ден съм го потърсила. Вижте резултата от нашата среща. Доцент Нушев, къде са корените на исихазма? Корените на исихазма са в духовния живот на църквата и на християните, защото самото това понятие исихазъм идва от гръцката дума исихия, което означава както безмълвие, така и вътрешната тишина, вътрешния духовен покой, който се постига чрез вярата и чрез молитвата и участието в Божествения живот, в благодата.
Затова може да се каже, че в широк смисъл под исихазъм се има предвид това дълбоко мистично християнско учение на църквата, което още в древността започва да се проявява във връзка с монашеството. Така че големите духовни учители, свети Антоний Велики, свети Атанасий Велики, свети Василий Велики, които са основателите на монашеството, в някакъв смисъл може да се разглеждат като основатели на тази духовно-исихастка традиция, която постоянно присъства в православната църква и периодично в историята има моменти на духовно обновление, на активизиране или на някакво богословско възраждане на тази исихастка традиция. В един по-тесен смисъл, под исихазъм в науката се разбира едно движение, което започва от края на 13 век, движение в Византия, на Балканите и най-вече на Света гора. Движение, което е свързано с обновление на монашеството, на монашеския живот и разпространяване на духовната практика на постоянната молитва, постоянната Исусова молитва. Каква е разликата между уединението и исихазма, уединението на монасите и практикуването на исихазската традиция? В православното монашество се наричат исихасти и тези, които пребивават в едно учелническо монашеско уединение. Тоест, те са монаси, те са членове на монашеското братство, но пребивават в една така усилена молитва, постоянна молитва и в един уединен начин на учелническо подвижничество. Обаче тази идея за уединение не е свързана само с външния начин на живот. Има и едно дълбоко духовно измерение. Означава възстановяване на вътрешното единство, на вътрешния интегритет на човешката личност или единството на ума и сърцето. Тоест тогава, когато човекът е концентриран, уединен в себе си, чрез благодата, той постига всъщност това духовно състояние, което е естествено за него. Ако той живее под властта на греха, греха води до това разпадане на вътрешното единство, дисхармония и противопоставяне на ума и сърцето. Има молитва, която е в първоначалния етап на духовния живот, а тази молитва се изрича с думи, това е словесната молитва. На следващия етап молитвата става молитва на ума, т.е. без думи, без да се изрича на глас, но духа постоянно се моли, човека духовно в ума си се моли. И най-съвършената форма е, когато и ума и сърцето заедно в цялостната духовна топлота, както се изразяват учителите на исихазма, или може молитвата да бъде и безмълвна молитва. Тоест, молитвата като едно състояние, в което човек застава пред Бога, молитва на сърцето или молитва в сърцето, молитвено състояние или молитвено настроение, в което дори думите отсъстват, защото в този мистичен акт на единение с Бога, то е свръхразумно духовно общение с Бога, което е вече отвъд словото, отвъд ума, отвъд разумните форми на човешкото общуване с Бога. Така че има различни степени на молитва. И когато исихастите се стремят да постигнат постоянната молитва, те искат да живеят в една постоянна молитва, така както човек живее дишайки, така както за живота на тялото, дишането или сърдечния ритъм е нещо, което постоянно изразява живота на тялото. Така и исихастите считат, че със всяко вдишване и издишване, така както живее тялото, трябва ума и сърцето да пребивават в молитва. Молитвата, която да бъде духовното състояние, естествено състояние на душата. И затова се достига до това разбиране за постоянна молитва или непрестанна молитва, като едно естествено състояние на човека, създаден от Бога, да общува със своя Творец в молитва. Докато
противоестественото състояние за човека, според исихазма, е той да е самозатворен в себе си и да не общува с Бога в молитва. И тук вече се поставя въпроса, кое е естественото за човека? Да живее в молитва и в общение с Бога или да живее в състояние на самоизолация и самодостатъчност, без да се моли на Бога? Ето ги тези основни теми, които поставя исихазма в духовния живот и в православието. Отговорът е този и затова казваме, че исихазма е духовната сърцевина на православието, че нормалното за човека е да се моли и да достигне съвършената форма на молитва, която е постоянна молитва. Но по този начин се откъсва от реалността. Това съвършенство го отделя от реалния свят, ако приемем, че реалния свят е физически, т.е. преминава само в духовната сфера. Това не е дуализъм, не е дуалистично разбиране за това, че когато се молим, ние се отдръпваме от живота или от реалния свят. В монашеството, в монашеската и сихаска традиция, не случайно тази молитва се нарича молитва на ума или вътрешна умно-сърдечна молитва. Човек може да пребивава в тази молитва и подвижника и сихаста постоянно се моли със своя ум и сърце, но той не се откъсва от непосредствените си задачи, от непосредствената работа, защото в монашеството, в православното разбиране, има един принцип за ръкоделието, за постоянния труд. Това идва от апостол Павел, както и думите му за постоянната молитва, че ние постоянно трябва да се молим и за всичко да благодарим на Бога, но и постоянно да се трудим с ръцете си за своята прехрана. И затова монасите, независимо какво послушание изпълняват в манастира, докато все още са послушници или живеят в монашеското братство, те се трудят с ръцете си, за да изкарват своята прехрана, а с своя ум постоянно се молят. И независимо дали те са земеделци, дали те са в трапезарията, дали са на път или се занимават с някаква дейност, която им е възложена, а за вярващите християни, които не са монаси, а живеят в света, тази вътрешна молитва, когато се превърне в едно постоянно умонастроение и постоянна молитва, не пречи, а напротив спомага за по-концентрираното извършване на основните дейности. Примерно, ако човек е лекар или е учител, или е земеделец, или търговец, той може да бъде духовно, вътрешно концентриран в молитвата и същевременно да извършва своите дейности. Само при тези отшелници, вече в най-висшите форми и степени на съзерцанието или на това мистично отшелническо самовглъбяване и уединяване, може да се каже, че при тях има една по-пълна степен на отдаденост на този молитвен живот, но това не е отдръпване от света или липса на грижа, на загриженост за света. Защото ние виждаме, че всичките тези Божи угодници, праведници, аскети, когато достигнат най-висшите форми на благодатен живот и на святост, те стават духовни учители на другите хора, които идват при тях, или стават основатели на някакъв нов манастир, или тяхното мислене, техния живот винаги обърнат към нуждите на хората, които са в света. Какво представлява умната молитва? Господи Иисусе Христе, помилуй ме, или по-разширено, Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй ме грешния. Това е тази непрестанна молитва, която монаха трябва да казва, когато е самичък на глас, съсредоточено, когато е сред хора на ум, старайски се да не приема и да не предизвиква в съзнанието и въображението си никакви образи, знайки, че Бог е вън от нас, но да я казва на едно особено място, наречено човешкото сърце, но духовното сърце, което е там, където се намира и телесното сърце. Т.е. тази молитва изисква умът на човека да бъде, както може да почувствате в себе си и да отиде умът ви в дясната ръка, в бедрото, в гърба,
ако щете, нали, на върха на носа, умът ви се съсредоточава в сърдечната област и се старае там да пребъдва и там да казва молитвата. Но първата степен на молитвата е даже от твите наричат псалмопение. Това е когато повече се молим с устата си, на глас, без голямо внимание, или старайки се, мъчайки се да ума да внимава. И тогава, когато сърцето хептен пък е така на свои си места. След това преминаваме към стадии, в който вече ума е много по-съсредоточен и той почва да управлява и сърцето, да има нужното сърдечно внимание и чувство тази молитва. Минавайки вече към това, че тя може да бъде казвана само от ума в сърцето, докато външно човек не молити, че се моли. И разбира се, най-високата степен е така начината самодвижна молитва. Да, има го това нещо, когато молитвата помимо, т.е. дори без човек да волевода, тя си се върви в него и той трябва да я поддържа само чрез правилния си начин така на живот. Трудно ми е да говоря за тези неща, тъй като аз, нали, не съм исихаст. Като монах съм стигал, сблъскал съм се, старал съм се, но, нали, не препоръчвам себе си като учител и дори бегал извършител на това велико, бих казал, тайнство на сърдечната молитва. Човек, който практикува молитвата, в един момент също така ще установи, че моли се и на сън. Да. И човек ляга с тази молитва. Той не ляга с въображение, с мисли суетни, или пък, защото въображението е царството на демоните. Той ляга именно, старайки се да няма образи, и с молитвата, и дори спейки, сърцето му се моли. Но това, пак казвам, велики неща, разберете. Това без външното, само вътрешно, някакси да се опитваме мислено да го играем, ще доведе до голяма катастрофа. Тоест, ние не може да нямаме една външност, защото искам да ви кажа нещо важно. Ето, виждате един зид. Това е каменен зид. Това може да не е каменен зид. Това може да бъде декор на каменен зид. Нали така? Тоест, може да има формата на каменен зид, но не и същината, не и естеството на каменен зид. Но ако аз ви покажа това и ви кажа, че това е каменен зид, то очевидно не е и очевидно голяма грешка. Тоест, можем да имаме съдържание, може да имаме форма без съдържание, но не е възможно да имаме съдържание, което да не е облечено в конкретна форма. И тази конкретна форма да съответства на съдържанието. Казано на, може би, по-богословски език, няма, казват, същност без ипостасност. Външният начин на живот на човека не може да не е християнски, не може да е извън църквата, не може да е лишен от тайнството на изповедта и покаянието. И от естествените нормални човешки добродетели, тези, които са достъпни за всички, не може и исихаст да бъде човек, който е неморален, който е неетичен, който издава чуждите тайни. Разбирате ме, нали? Това е абсурдно. Нека да бъдем... Не, че исихастите не могат да падат и да извършват грехове, но ние говорим за едно общо състояние, нали? За едно общо ниво на духовния живот. Така че това е много важно да го кажем. Имате предвид, че не всеки монах може да бъде исихаст. Не всеки човек не всеки може човек. Да бъде исихаст. И съм съгласен, че и не всеки монах може да бъде, защото има и по-ниски степени, нали, на така деятелно, а не съзрецателно монашество. Това е висшата му степен. Съзрецателното монашество е висшата степен. Това е съединението на вижте. Ума е този, който е, може да бъде навсякъде. И умът може да се съединява действително така с божествената благодат чрез него. Ума и който отделя човека от животните фактически. Това е, докато деятелен, деятелни са и животните. Затова казвам, че деятелната активност е на по-низко ниво от съзерцателната. Но това просто за днешния християнин, за 21 век, за днешните апостасийни времена, ние казвам, говорим за нещо, дето не е много за нас, но трябва да кажем няколко думи. Именно, може би, по повод на това, че и в интернет и много книжки има и човек почва да чете, а не бива да се увлича. Това не всяко нещо, което е писано, подобава всеки да го чете, още по-малко прилага. Едното казах и второто без наставник. Който, нали, мисли, че прави нещо такова без да живее църковен начин на живот и без духовен наставник, да знае със сигурност, че е на погрешен път. По време на тази така наречена умна молитва, дишането е различно, може би се забавя точно човек, за да се откъсне от тази изобикаляща го реалност, която вие описвате, че това е свят на демоните, виденията, въображението. Да, действително дишането е малко създабавено, именно защото човек се успокоява. И затова говорим за исихия, за тишина, за покой.
И в този смисъл участеното дишане, участения пулс, очевидно е една възбуда. Тази естествена и телесна възбуда трябва да бъде преодоляна, защото тя и в такова състояние човек трудно може да така добре да се моли. Когато придоби това съвършенство и сихаста, когато изхвърли за обикалящата го действителност и както казахте и вие, той може да бъде в тази молитва и на сън, къде е по-близо, до душата или до духа? Значи категорично духът е този, който е отговорен за общението с Бога. Душата е по-низша част от човешкото същество и ако човек се моли душевно, ако човек чувства душевно, такъв не е духовен. Душевността е част от падналото човешко естество и обикновено това са така начините прелесни състояния. Тогава, когато извършваме душевни неща, и тези са описани много добре от св. Игнатий Брянчанинов, когато говори, да кажем, за духовно-мистични опити на западната римокатолическата църква, именно те са душевни, не са духовни. Духът е нещо, именно способността да се отделя духовното от душевното, възможността човек да го оцени, да го види с умствените си очи, да го види, се дава и е възможно само в истината вяра, в истинската църква, в православието. Именно оттам възникват и големия проблем за невъзможния диалог. Тоест диалог може да има, но 100 години той не води никакъв резултат, защото едните хора, протестанти, католици, говоря се за християни все-таки, те по душевен начин, някакси дори чисто и много плътски приемат нещата, докато православни именно духовно ги разглежда и там има непримиримост между двете. Така, едните са свойствени на човешката природа, което е повече към животинската, другите са свойствени на това, което Бог е дал. Защото Бог духа си вдъхна в човека, а другото беше направено от пръст. Душата е сега с нас на земята в този храм, наречен тяло. Духа къде се намира? Ами аз не ги отделям, защото тук въпрос, нали, дали, но духът е центъра на душата, ако мога да кажа. Както душата, каквото е душата по отношение на тялото, пък това е духът по отношение на душата, нали, но личността е една и е конкретна, съответният човек. И духа, душата и тялото, това са неговите природи, нали, природата на човека, т.е. тя е двусъставна, така ако мога да кажа. Тя е и телесна природа, и духовна природа, но всичко това е сътворена природа. Всичко това е творение. Ние сме твари. Ние не сме вечно съществуващи, ние не сме само. Ние сме сътворени, имаме своето начало във времето и в битието и бихме имали своя край. В смисъл, тялото получава своя край, но след това по Божието обетование ще бъде възкресено, а душата по благодат, нали, не умира, но заради Божията благодат. Искам да кажа, знаете, говорим за бърсане на прах в един обор в момента. Нашата душа е един обор, вътре е плъхове, тор, щупени ясли, паяжини, паяци, мухи, разбирате ли? А ние в момента обсъждаме как ще бършем прах. А има ли информация в старите текстове или това се предава от уста на ухо в монашеските среди? Какво изживява исихаста във времето на тази молитва? Има ли някакви видения, чувства? Да, има много, много духовни, аскетични поучения. Както стана дума, част от тези учители или поучения са в творенията на св. Йоан Лествичник, на св. Григорий Синаид. Тези техни писания, техни поучения са били събирани, преписвани, изучавани винаги в исихаските центрове, манастирите, които са духовни средища. И постепенно те са били събирани в едни специални сборници, от които по-късно през 18 век възниква един голям православен сборник за молитвата и духовния живот, който се нарича Добротолюбие, на гръцки Филокалия. И там, в този сборник, през 18 век вече, всъщност са събрани така поученията на тези големи духовни учители и исихасти. То затова се нарича и учението на отците, понякога ги наричат отците на пустинята, пустиножителите, т.е. отшелниците, друг път
отците на съзерцателния живот, т.е. на този духовен начин на молитва. И през 14 век, най-вече с така богословското учение на свети Григорий Синаит, един аскет, който живее и на Света гора, но също така и има връзка с България, защото той пренася на духовния център на и своя манастир в околностите на планината Странджа, на границата между България и Византия. Така че този духовен учител на църквата, свети Григорий Синаит, който разработва и разпространява тази духовна практика на Исусовата молитва, той има ученици както от Византия, от различни народности, така и българи, а и така и българските царе на Второто българско царство подкрепят неговия манастир. И негов ученик е свети Теодосий Търновски, а пък ученик на свети Теодосий Търновски е свети патриарх Евтимий Търновски. Затова и в връзка с този духовен и културен подем в православието, който е свързан с исихазма през 14 век в Византия, в България, на Балканите, ние използваме този термин исихазъм понякога в един по-тесен смисъл, именно за това движение на обновление на духовния живот в православието. Прекъсната ли е връзката? Може да се каже, че никога не се прекъсва тази връзка, защото тя се преподава от духовен учител на ученик. И затова в историята и в богословието се говори понякога за неоисихазъм или за обновление на исихазма. Ние знаем, че учениците на патриарх Евтимий от Търновската школа отиват в Киевска Русия, пренасят на север в славянския свят тези духовни принципи на исихазма. По-късно от тези манастири през 18 век идват отново духовни учители на Света гора. Това е преподобни Паисий Величковски, който е създател на едно неоисихазско движение. След него идват руските духовни учители, каквито са и свети Теофан Затворник. И до ден днешен, когато можем да кажем, че съществуват такива духовници, подвижници и на Света гора, и в други големи манастири, които са продължители на тази духовна традиция. Ето, например, на Света гора има един духовен старец, Йосиф Исихаст, който също през 20 век е продължител и обновител на исихазма. И неговите ученици в днешно време на Света гора също са продължители и носители на тази духовна исихастка традиция на православието. Така че, докато съществува Светия Дух в църквата и той пребъдва и изпълва, Светия Дух изпълва църквата, неговите просвещаваните от благодата на Светия Дух учители на църквата винаги са носители на това изконно църковно учение и предание, което ние го наричаме понякога и исихазъм. Как слиза Светия Дух в човека? Дух Свети се вселява в човека по два начина. Единият начин, който е задължителен и за всички, и който е ясен, категоричен, без който не може, това е чрез таинството миропомазване веднага след таинството кръщение, водното кръщение. Тоест, всеки кръстен получава благодата на Светия Дух. Некръстените нямат я. Нека не се е лъжен тук. Некръстените православно. Православната църква, канонически, я нямат. Значи, този е талант, който се дава на всеки. А другия начин е чрез преумножаването на този талант. Преумножаването на този талант е задължително за всички нас, защото в писанието се казва, че който не умножи Дух Свети в себе си и това, което е получил, ще му се отнеме. Това става на страшния съд
и лишен от тази Божия благодат, той ще бъде изхвърлен, както казват, във външната тъмница, т.е. лишен от Божието присъствие. Кой е втория начин да следва? Втория начин е именно живота в Христа. Подвига, борбата със себе си, очистенето на сърцето си, борбата със страстите и извършването на добродетели. Защото само освобождението ни от грях няма да ни приближи към Бога. Иска се ние да имаме решително добродетели. Незлобие, кротост, дълготърпение, любов, смирение, което е в основата на всичко това нещо. И от смирението тези могат да черпат сили, добродетели, трудовете, бденията, молитвата като особена добродетел, която при нас е полза не само на човека лично, но и неговите близки, но и на целия свят. Какво виждат монасите в умосъзерцанието? Вижте, това са велики тайни. Първо трябва да кажа, че монахът трябва да води една голяма борба с своето тяло, с своята душа, за да може да ги покори на своя дух. Трябва да води една огромна борба с своите вредни привички, с греха най-вече и на първо място с себелюбието и гордостта. Този, който не се е считал, не се е счел и не чувства, че е най-долен и най- от всички човеци, че е едно абсолютно нищо, т.е. който не е постигнал това да не се обижда по никакъв начин на хората, който не е постигнал това никога за никого да не мисли лошо, да няма зли мисли, паметозлобие, който не е считал това да счита себе си слуга на всички, да винаги да бъде готов да бъде, да казва, да бъде благословено, да изпълнява най-различни послушания, този въобще няма право да си мисли, че може да умосъзре, ако мога тъй да кажа, Бога. Голяма подготовка се изисква. И тази подготовка е в манастира, чрез годините на послушничество, на изпитание, след това приемането на монашеските обети и след това строгия живот, най-вече на отричане от своята воля, на постоянно самоукорение, на непрекъснато виждане на своите недостатъци, грехове и погрешности, на несравняване на себе си с другите хора. Защото ясно е казано в писанието, комуто е много дадено, нему и много ще се иска. Това означава по никакъв начин този да не дръзва да сравнява и да казва, ето аз се моля, аз пости, аз бодръствам миряните. Ти не си господар на чуждия слуга. Чуждия слуга за нас е всеки друг. Господарят е Христос, той дава и ще иска от всеки. А този, който тръгнал по пътя на исихазма, трябва само себе си да гледа. Да счита, че всичко, което прави, е длъжен да го прави. То наистина е така, след като е вече почувствал призива от Бога, след като е започнал да наистина да очиства сърцето си и да вижда, т.е. той може да го прави. За него и ум това е достъпно. Той е осъзнал така, действително тази мистична, тайнствена страна, ако мога и да кажа, на вярата. Тя е ясно казана в писанията, но за човек, който не е получил така това очистване и просветление от благодата на Светия Дух, просто не го разбира. А не, че в християнството има някаква таинственост, езотерика. Не, всичко е казано в свещеното писание и ясно и точно. Важно е неговото тълкование и разбиране, което също не е скрито за някаква, разберете, посветена група. Тя е открита за всички, но тези, които се приближават към Бога. Рубриката «Въпрос към зрителите» продължава. Този път ви попитах каква е философията на монашеското уединение. Вижте отговорите, които получих. Мария Гарванова пише: «Учелничеството е с цел намиране на аза в себе си, а когато човек открие себе си и се слива с цялата вселена, открива Бог, отключва божествената частица в себе си и започва да има отговори на всички въпроси. Под различна форма присъства в различни култури. Медитацията е една от формите». Бидейки в Гигинския манастир, вечността ни погали с невидимата си благодат. Слънцето ни изпрати лъчите си, за да усетим топлината и да се изпълним със светлина. Бяхме спокойни и жадни за вековно познание. И го получихме. Бъдете с нас отново, за да продължим с теорията и практиката. С очакваното и неочакваното. Темата ще разгледаме и в следващия епизод, а от мен до нови срещи!